Здравейте, аз съм Светлозара и в днешния клип ще си говорим за Пиринската фолклорна област, където тамбурата е характерен инструмент. Това видео е третото посветено на тамбурата от поредица видеа, които създадохме заедно с моята сестра по проект, който е финансиран от Национален фонд култура по програма Творчески инициативи. В този проект ще представим два от българските народни инструменти, като аз ще обяснявам за тамбурата, а сестра ми Калина за гадулката. Ще има по 5 информативни видеа за всеки инструмент, в които ще ви разкажа малко повече за тяхната история и устройство, както и за някои от най-великите виртуози, които са допринесли за тяхното развитие. Ще можете да видите и музикални видеоклипове, в които ще изпълним някои от най-любимите си творби, създадени от някои от най-знаменитите български народни музиканти. Целта е да запознаем повече хора с българския фолклор и да популяризираме инструментите, както в България, така и извън нейните граници. И за това всички видеа ще бъдат публикувани и на английски език. И накрая искаме да изкажем специални благодарности на Национален фонд култура, тъй като без тяхната подкрепа нямаше да можем да осъществим този проект. А сега ви желая приятно гледане! Пиринската фолклорна област е разположена в западните части на Южна България, където се намира планината Пирин. Оттам идва името на областта. Обичаите, които се изпълняват там, са изключително интересни. Сред най-известните са кукерските игри. Те са маскарадни игри, датиращи по нашите земи от стотици години. Основната им цел е да се прогонят злите сили и да донесат здраве и благоденствие на цялото население. По стара традиция, шествените карнавални игри се изпълняват основно от мъже, млади и стари, но предимно ергени. Всяка кукерска дружина си има водач, който е единственият женен мъж. Кукерите са облечени с кози или овчи кожи, с козината отвън. Като имат и кожени маски на главите, най-често с рога. На кръста им са окачени звънци, наричани още чанове. Кукерите танцуват по улиците, за да изплашат лошите сили и да пропърят студа, а за плодородие и здраве извършват обредни действия, като оране, сеитба и други. Малките деца се включват по-рядко, тъй като костюмите винаги са много тежки. Тези внушителни костюми, заедно с съпровождащите ги танци, правят игрите забележителни. Празникът набира все повече популярност, както у нас, така и по света. Друга много отличителна черта на Пиринската фолклорна област са носиите. В миналото поносията се е разбирало от коя област е даден човек и какъв е родът му. Женската носия в Пиринската етнографска област включва риза, сая, пояс и престилка. Ризата е дълга и с права кройка. Саята се облича отгоре и може да бъде изработена от вълна или памук. Украсата обикновено е разположена около пазвата или в края на ръкавите. Елементите, които са характерни за носиите от този район, са червеният вълнен пояс и дългата тясна престилка. Носията тук има само една престилка, която я прави отличителна, за разлика от други области, където жените са използвали по две престилки с различна дължина. Допълва се от множество цветни мотиви, накити за глава, за кръста, пендари и други украшения. Облеклото се завършва с дебели цветни чорапи и цървули. Мъжката пиринска носия се характеризира с това, че е по-лека от женската. Това осигурява по-лесни и пъргави движения. За разлика от други области, там мъжката носи е белодрешна. Панталоните обикновено са бели на цвят, като характерни за тях са тесните крачоли, които са плътно прилепнали догоре. Горните мъжки дрехи са по-широки и дълги. Някои от ризите могат да стигат под коленете. В тази етнографска област често липсва яката. Елекът, който стои над ризата, се среща или с ръкави до лактите, или без ръкави. Поясът е червен на цвят и винаги е силно стегнат около кръста, като в някои случаи се пристяга допълнително с помощта на ремък. Облеклото на мъжете се допълва с чорапи, цървули и церен калпак. Носията е облекло, което е тясно свързано с народните песни и танци. Обикновено те са динамични и игриви. Срещат се и едногласни песни, но в Пиринската област преобладават двугласното пеене. Характерни са множеството извивки и хълцания. Танците се делят на три вида – мъжки, женски и смесени. Както вече казах, женските носи са по-тежки и по тази причина женските танци са по-бавни и с умерено темпо. От друга страна, мъжките са наситени с много движения, динамика, преклякване и завъртания. Инструментите са неизменна част от нашата култура. В Пиринската фолклорна област един от най-известните е джура гайдата, която се откорява със своето високо и ясно звучение. Друг обичаен музикален инструмент е зурната. Тя е дървен духов инструмент, известен с пронизителния звук, който издава.
Тъпанът, който спада към групата на ударните инструменти, също е характерен за областта. Тамбурата също е типичен пилински инструмент. За ние вече качихме две видеа, в които разказваме за историята и устройството им. Ако ви е интересно, ще има линкове в описанието на клипа, за да може да ги гледате, ако все още не сте. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, можете да ни подкрепите, като го харесате, коментирате и споделите. Не забравяйте да се абонирате за канала ни с камбанка, за да не пропускате новите ни видеа. Можете също да харесате страницата ни във Facebook и да ни последвате в Instagram. Линковете ще бъдат долу в описанието на клипа. Следващия път ще ви разкажа за някой от най-великите български тамбуристи. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!